центъра на София. Сега ние отправяме поглед към щетите след вчерашната силна буря в Невестинско. Е съсипана реколтата, а потърпевшите стопани разказват, че е паднала градушка с големината на орех и е унищожила овощните градини в района. Колко точно са загубите и на какко се надяват, за да бъдат възстановени? Включваме на живо сега Мариета Димитрова. Добро утро! Добро утро, Мария. Точно така, реколтата на хората е унищожена на 100%. Това разказват хората тук. А за големината на градушката говорят и тези домати, които искам да ви покажа много отблизо, какви са нараняванията по реколтата. Преди да отида към моите събеседници, които ще ни разкажат малко повече за бурята, искам да видите картина на ситуацията, която е почти във всяка къща тук във Ваксево. Това е селото, което пострада най-сериозно от градушката, която падна. А сега се отправям първо към първият ми събеседник Юлия, в чиято градина се намираме в момента. Цветанка, извинявайте. Кажете ми, остана ли нещо от насъжденията ви? Почти нищо. Това, което го виждате, това е. Няма какво да се направи повече. И не вярвам да се оправи. В никакъв случай. А да садиме вече си е много късно. Няма какво да се направи. И не може и никой да ни помогне. Това е положението. Не се ли надявате да дойде помощ от някъде сега да ви компенсират? Откъде? За страховки нямаме. Няма откъде помощ да дойде. Такава ли е ситуацията и при вашите съседи? Вие вече сте се видели? Да. При всичките. Цялото село е така. Даже има и по-зле. Пак нещо стърчи, ама има и още по-зле. Добре, идвам тук и при следващият ми събеседник Цветанка Манзурова. Кажете ми, вие какви щети претърпяхте след градушката? Еми, много големи са щетите, нищо няма, нищо не е останало. Доколкото заснемехте долу, там от бостан останаха само 3-4 дини и това е така. Всичко унищожено, всичко. Добре, има ли хора, които се препитяват изцяло от земеделие и разчитат на тези градини тук в село? Да, има. Има хора, които разчитат. И ние разчитахме на това нещо, не само. Сега отиваме на пазара. Това е. Как ще се справите? Еми, както всекога. И сега. Да. Искам да си поговоря малко и с кметът на селото, госпожа Исидорова, Юлия Исидорова, здравейте, Испиридонова. Извинявайте, кажете ми какви са щетите, вие имате поглед върху цялото село. Има ли материални щети, освен тези, които са в градините, които виждаме? Еми, освен тези в градините, има и други щети. 3-4 къщи са пострадали с покривите. Има щупени керамиди, 2-3 коли са щупени стъкла. Поне това за сега, което е по-така фрапантно. Друго, хората са добре, страдат за продукцията и това е. Как ще се справят? Разчитат ли да бъдат компенсирани от някъде? За сега нямат някаква надежда за компенсация хората. Да се надяваме да има от някъде, но как ще стане? Трудна е работа. Вече казаха тук хората, само последно да ви попитам, че много хора разчитат именно на тази продукция от градините, а сега са в много трудна ситуация. Да, така е, се разчитат само на собствено производство, иначе Кюстендил е далече за пазар, докарват магазините, но трудна работа. Много съжаляваме за всички тези щети, които виждаме тук около нас, колеги, и се надяваме наистина от някъде да дойде помощ за тези хора, защото те наистина се намират в една изключително трудна и сложна ситуация. Благодарим ти, Мариета. Дали продължават унищожителните летни бури и градушки, ще говорим след малко и с професор Георги Рачев. Преди това